Как да започна да инвестирам, ако съм студент и живея само с 800 лева на месец? Хайде да разбием сметките и да видим какво ви остава за инвестиция. Нека да кажем, че вие живеете на общежитие и средно месечният ви наем с ток и вода е 80 лева. Сега ви остават 720. Също имате сметки за телефон и интернет, като да кажем приспадаме още 30 лева. Остават ви 690. Добавяме и месечна карта за публичен транспорт 15 лева. Да кажем, че пускате пералня всяка седмица 4 пъти на месец и това е около 35 лева. Най-големият разход е за храна. Нека да кажем, че 400 лева на месец или 100 лева на седмица отиват за храна. За сега ви остават 240 лева. Ако се храните в стол, ще спестите много голяма част от тези пари. Да кажем, че още 100 лева отиват за някакви ваши дребни желания, би било то козметика, кафе или нещо друго. Остават ви 140 лева. От тези 140 лева може да отделите от 50 до 70 лева и да инвестирате в някакви сигурни активи. Задължително сигурни. За най-безопасно в борсово търгувани фондове. Ако започнете да инвестирате от първата си година, за 4 години вие ще сте заделили 2400 лева, ако сте заделили по 50 лева на месец. Отделно тази ваша инвестиция ще е нараснала до 3141 лева през тези години.